за много години поред което приятели, не ме вижда. Ето това най-нежния. Имам анална кашлица. Това като пръднеш, да звучи по-официално. Другата седмица аз ще правя скип. Bombastic side-eye. Criminal offensive side-eye. Хора, знаете ли какво стана? Президентът подаде оставка. Чакай. Президента подаде оставка и от мен се очаква да не се откаже от себе си по време на тази сесия. Окей. Знаете ли какво? Сърдили се. Според мен ще се скрие историята от вас. Psych! That's the wrong number! Евро или лева? Виетнамски донги. I don't know if I'm pregnant or something, but I'm craving a few $1 million. Nigga, can I have some money or not? Bitch, I'm in your search bar, you got me blocked. Шаудал за Дади Бакари. Толкова по-лесно може да взите позиция. Ако сте коне с капаци, Здравейте, приятели, в момента Getting credit. гледаме Цар Лъв 2. да имаме една последователност в развитието на това въпросите. А има какво? Има Седем сватба. човека сме. И на пръв поглед казахме, това звучи малко. Днеска ни е първият ден от първата смяна и Много е трудно да се изправиш. Болезнено е, трудно е, по някой път ти се струва абсолютно невъзможно, по някой път си казваш, че въобще няма и смисъл. И сме си в същата стая, гайс. Знаете, че бих искала да се после стаята с мишките. Аз нямаше да ходя на училище, ако бях в тази стая. Първа ще да запазя места. Да седне на място с Снежни. Не на някои други хора. Не на други хора. Не става. Но ще да кажа на Снежка, кажи ми къде седя, да попия в твоята аура. Им си искаме поздрави в лавката. Станция е повторена на Черни връх. 3 точки, планета се посещава от много ученици. Трите точки са най-важни. Повече знание, чрез експеримента реално науката става това, което не знак. Малко бебе, Дади Бакари ни почета. Я да сметна тази задача с калкулатор, да A видим дали да person бъде. who thinks all the Ти добре time ли си на втора? has nothing to think about except thoughts. I'm a genius. I'm a fucking genius. Hey mom! I'm a fucking genius! Сблъскаха си главите двамата играчи и сега сигурно единия вижда звездички и другия леко облечени женички. Ето тази приятелка тук. Спори за пореден път се кара с Каре, който е гол. Да си мисли, че е облечен. Шаут-аут Ивайло за референса, за метафората. Чакай. Кой ли е? О, не! Илбе! Чакай, кой е това? Между другото, Андрейката го защитава. Андрей, мале, той знаеш ли какво каза? Гони адвокат и го защитава Байганю. I'm that bitch. Been that bitch, still that bitch. Много оценка по немски. Не бе, той. Че се не срах. Не мога да кажа, че съм се средал психически, но не съм добре психически. В смисъл такъв... Не съм добре. Просто си пожелавам Миро да има деца и аз да им преподавам. И влизате някакъв с квадрат на глава. Караджов и е такава главата. Да. Е такава. Да. Имаш баща? Имаш баща ли? Присъства ли в живота ти? Майка ти е 15 години по-млада от него. Ясно. Майката на Ивайло е много добра жена. Как се казва? И много хубава. Как се казва? Не знам, като обичаш някой забравяш имената. I just wanna be part of your
Ето, Алеко Константинов. Константин Преславски. Преслав? Да, така е. Преслава. Ето го ревента се изтегна. Кажи здравей на влога. Ще направим гивъл. Мишка. На мишка? Геймърска мишка. А, геймърска мишка. Геймърска мишка, канализацията без пишка. Рататуи. Тук снимайте. Ма с пръсти да рисуваме така, като... Да. Като в миналото. Може би сутрин това е била. Един искате да се видите във влога. Днеска рисуваме с бучки, ще рисуват с пръсти. И ще могат да рисуват с пръсти. О, браво! Ева, Продукт съм на попарата и Cartoon Network. Happy Meal само по специални поводи. А вие защо не правите нищо? Защото ви менажирам. Аха. MTV и Michael Jackson. Филми на касетки, всичките дублирани. Представи. Всеки път се чувствам все по-малко талантлива в този час. Така е. Че винаги съм на страната на добрите. Но принципи. Това може еднообразно да е. Господине, във влога сте, да знаете. Ама с пръсти, що така с Се окачвам го после. Ще калкавиш нещо. Добре. Ти си мене дори и те самите. Любимите герои вече са различни. Харесвам вей. Sign me up like I'm surprised. That's role play. I wear disguise. I want you to park that Big Mac truck. Тони Сопрано. Виждате. Не, така се чувствам, като на Великден, като поедисаме яйца. Ми се по-практични. Без излишни глупости. Извади го. Извади го. Истината само, но ще може ли някакси Не, излезе ми лайната. да застана по средата между Тони и Зуди и на ангели крилата. Офаре, чао, че стана 7 минути влог. Чао, влог. Ударете един лайк да надаря майка.